Просто е така, излезе от мен на глас. И си казах, вау. И той ми каза, аз ще отида и ще ти купя вино, но ти трябва да направиш нещо. И аз му казах, че всъщност съм будна от 5 часа сутринта и мисля за това. Проверих клиниките, спрях се на една клиниката, в която работеше Диана. Питах в анонимни алкохолици познати какво е мнението им за тази клиника. Те ми казаха в никакъв случай да не влизам. Изобщо те са против всички клиники, не конкретно срещу тази. Но аз бях решила, аз знаех, че трябва да вляза някъде, за да спра този цикъл, в който аз 24 часа пия. Аз не можех да остана дори 4 часа да не пия. Разбираш ли какво става за 24? И така се върнах от Канарските острови и на другия ден в клиниката. Делириума започна. Всъщност аз постъпих в клиниката, получих ужасна паника атака. Просто помниш ли как застанах на рецепцията и казах, че се задушавам. Задушавам се. И малко след това просто нямам много конкретни спомени. Наистина, тук имам ето такъв белег, защото съм спаднала и съм се разправила буквално на един шкаф. Спомням си само как питах защо докторът не идва и срещу мен седеше приятеля ми и се обърнах към едно момиче. Тя ми каза, доктор е тук. Аз се обърнах към приятеля ми и всъщност лицето в този момент се смени и това беше доктора. Да, наистина ужасно преживяване. Делириум е ужасно преживяване. Пълна загуба на ориентация за място, времево, пространство. Абсолютно. Двигателни способности. След този делириум? Аз съм особен човек, как да ти кажа. Значи минаха тези 2 дни делириум, аз влязох в банята, гримирах се и слязах при другите колеги да се опознаваме. И всъщност останалите дни от престоя ми ги възприемам, аз бях само 7 дни, ги възприемам като изключително позитивно преживяване. Запознах се с много хора. Тогава видях всъщност, че ние колкото сме различни, толкова сме еднакви. Имаше едно момиче, която беше архитект, доста известен и уважаван. Имаше строители, имаше просто всякакъв тип хора. Разбираш ли, всякакви социални прослойки, всякакъв семейен статус.